Аз не съм смела. Лесно се плаша. Никога не съм била воен. Но винаги съм носила в себе си нещо по-силно от страха. Любовта. В живота ми имаше моменти, когато страхът можеше да ме спре. Всеки път обаче любовта ме водеше. Когато напуснах България, когато започнах от начало и дори когато чух рак на белия дроб, 4 стадии. Диагнозата връхлетя като вълна и помете всичко познато. Но дори и тогава не повярвах, че това е краят. Харесвах живота си безусловно. Обичах близките си дълбоко. Събуждах се с вълнение. Всеки мой ден носеше трепет и значение. Не можех да приема, че всичко това може да свърши. И избрах да живея. Не с свети умруци, а с вяра. Придвижвах се бавно, стъпка по стъпка, не за да се боря, а за да остана. Да обичам, да бъда свидетел на още един изгрев. Когато ремисията настъпи през 21-а, светът отново се отвори пред мен, подканващ и достъпен. Не бързах. Ослушах се и поех на пръсти по пътя, който винаги ме е привличал, към подсъзнанието. Тайните му, лечебната му сила. Така открих хипнотерапията. А може би тя откри мен. Бях прекарала повече от десетилетия като психолог, но едва тогава бях усетила в дълбочина как страхът може да те блокира, как болката може да те заглуши и колко невероятно е чувството да се завърнеш към себе си. Днес, чрез хипнозата, помагам на другите да се завърнат към силата си, към спокойствието си, към истинската си същност. Отвъд шума, отвъд страха. Не е нужно да си воин, за да започнеш отново. Трябва само да направиш първата стъпка. Аз съм Они и можем да вървим заедно. Защото понякога най-големите промени не започват с отговор, а с един тих въпрос. Дали